Здравейте, добре дошли в трибуна Man United. Аз съм Йоан Христов и днес заедно с Асен Драганов. Здрасти, Асене. Здрасти, Йоане. Здравейте на всички. Ще коментираме ситуацията в Манчестър Юнайтед около конфликта между Джейдън Санчо и Ерик Тенхак, като в видеото ще накрая ще обърна внимание и на казуса, свързан с бразилеца Антони. Но преди това да подкана всички, които гледат това видео, да ударат палец нагоре и да участват в коментарите. Пишете коментари, защото темата е много интересна. Нашия клуб в последно време така е разтърсван от постоянни скандали, проблеми, съчетани с лоши резултати. И Ерик Тенхак, който е главно действащо лице в днешната тема, е под огромно напрежение. Асене, ще започна с това, че всички знаем как след загубата от Арсенал Ерик Тенхак беше запитан защо Санчо е извън състава за този важен матч и Ерик Тенхак беше пределно искрен и лаконичен, че Джейдън Санчо не е покрил стандартите, които се очакват от него в тренировките. Вследствие на това е извън въобще състава за матч с Арсенал, като се даде преимущество на Ханибал, на Гарначо, на Пелистри, които в крайна сметка освен Гарначо дори не влязоха в игра. Но все пак Джейдън Санчо е сред най-добре платените футболисти в Манчестър Юнайтед. Той е около 375 000 паунда на седмица на същото равнище като Рашфорд. И се очаква от един такъв футболист, голяма звезда, голямо име, да бъде в отбора на Манчестър Юнайтед точно за тези мачове. Ерик Тенхак го извади от състава, заедно с Скот Мактомини. За Скот Мактомини се каза, че е болен. Но така или иначе, треньорско решение от страна Ерик Тенхак. Джейдън Санчо реагира мигновенно след изказването на Ерик Тенхак. В социалните мрежи избра да го направи, младият футболист на Юнайтед, като буквално обвини не персонално Ерик Тенхак, но косвено, но то се подразбра, че става въпрос за Ерик Тенхак, в това, че не говори истини и че според него, според самия Санчо, той е тренирал много добре през седмицата и има други причини за това той да не бъде в състава, като също се самоопредели като изкупителната жертва, която е той за вследствие на цялата негативна емоция и ситуация, която е в Манчестър Юнайтед. Тоест, той се оправда, че едва ли не той е нарочен от Ерик Тенхак и се търси в него оправдание за и за лошите резултати, и за така негативните настроения. Сега, да те питам, виждаш, че имаме проблеми с младите футболисти. Джейдън Санчо е едно младо момче, много така голяма надежда. Пристигна след едно лято, в което не можахме да се договорим с Борусия Дортмунд. Тогава се цитираха суми от около 100 милиона. Искаха за него Борусия Дортмунд. В крайна сметка на следващото лято Оле Гунар Солскияр го привлече за около 75 000 паунда, ако не се лъжа, което е доста сериозна сума за този футболист. В крайна сметка, от една страна той някакси, освен едни спорадични проблясъци на терена, не се доказа и не покри очакванията на феновете на Манчестър Юнайтед, макар че беше към него имаше завишени очаквания. Какво мислиш за тази ситуация и за това, че Джейдън Санчо си позволи публично в социалните мрежи да отправи така едно скандално послание към цялата общественост, която е около Манчестър Юнайтед? Какво мислиш за тази ситуация? Ами ще започна от началото. Както ти спомена, прекалено много го искахме. Две лета поред го ухажвахме, какво и направихме за да го вземаме. Парите, които дадаха са много. Определено след това той не можа толкова бързо да се интегрира и да пробие в първия отбор. Ние, Манчестър Юнайтед и всички фенове, му давахме абсолютно цялото време на света. Миналата година видяхте как клуба и в частност Ерик Тенхак го гледах като малко дете. Реално след тази травма, която беше, нали, смъртта на баба му и нали, разочарованието от непопадане в английския национален отбор, той беше тръгнал в нервна криза. Бяха се взели определените специалисти, беше се назначил тренер,
треньор, който да работи индивидуално с него. На фона на всичките тези неща и на фона на всичките тези толкова дълго чакане и това глезен, ако мога да кажа, защото съвременния футбол някой да те чака и да ти назначава допълнителни неща. За мен е абсурдно самото изказване на Санчо, че е нарочен. Няма как да си нарочен, при положение, че ние ти чакаме 2 или 3 години да започнеш да играеш, поне малко това, което играеш в Боруса Дортмунд. От другата страна, всичките, които са гледали играта на Джейдън Санчо, знаят много добре за неговата работна етика. Той не е от футболистите, който преклеено много тича, преклеено много пресира и така нататък. Обича топката на крак, обича да се надиграе с един-два играчи. Така че лично според мен не е проблема в това, защото аз не вярвам. Кой знае, не мисля, че може кой знае колко по-слабо и по-беззаинтересовано да се представя един футболист, за да бъде изваден. Още повече, че последните мачове виждаме някакви проблясъци и опит той да си върне формата, да си върне статуса в отбора и тича повече, опитва се да играе, да се пребори. Според мен лично, нали, по това, което аз мисля и виждам, това изваждане е било в опит да мотивират Санчо, да дава още повече от себе си. В един такъв момент, когато виждаш, че той играе и се опитва да направи нещо, когато ти кажеш, че той не тренира достатъчно, това за всеки един нормален футболист и за всеки един нормален човек ще е мотивация, която той да почне да влага още повече усилия и да почне да става още по-добър. Абсолютно всички знаем качествата на Джейдън Санчо, колко добър и колко полезен може да е той във всеки един матч. Това е лично според мен е била замисълът на Ерик Тен Хаг. Оттам нататък отговор и реакцията на Джейдън Санчо си е просто отговор и реакция на Джейдън Санчо. Той през годините показва, че няма характера да се бори, да устоява, да е играч на Манчестър Юнайтед. Не мисля, че от тук нататък го чакат добри времена в Манчестър Юнайтед. Въпросът е, че лично сега в момента Манчестър Юнайтед има кадрови проблеми и няма много футболисти, които могат да заместят Джейдън Санчо. Предполагам, че до края на годината под някаква форма той ще бъде в Манчестър Юнайтед. Както видя, записали го са го и в състава за Шампионската лига, но определено не променили начина си на мислене. Няма да е скоро време в Манчестър Юнайтед, че е някъде на друг отбор, който предполагам, че ще може да изтърпи неговите глезоти и неговите приумици. Все пак, нали, ти си футболист, трябва да излизаш, да тренираш, да даваш най-доброто от себе си. Оттам нататък всичко треньора разчита и той казва дали ще играеш, дали си достатъчно подготвен или не си. Отделно на това, аз мисля, че има някои неща, които ние не знаем в събракаването. Определено има някакви такива разправи, може да има някакви скандали, които ние не ги знаем, не са на нашето внимание не са извадени. Така че, като изключим тях, които не знаем. Знам, миналите години ние с тебе сме коментирали. Аз си мислех, че тази практика е приключила с нашите футболисти, които даваха интервюто по чужди медии и така нататък, че не се чувстват обичани, че не се чувстват значими и така нататък. Това там ти е работното место. Ти там не си отишъл да нито да си намираш приятели, нито да си намираш любовници, нито гаджета, нито нищо. Там си отишъл да играеш, да даваш най-доброто от себе си, да помагаш отбора на върви напред. Така че аз мислих, че това е приключило, явно не. Може би последния мохикан Джейдън Санчо е останал. Надявам се или възможно най-бързо той да се промени, или възможно най-бързо да се тръгвам от него. Така, аз ще съгласа с тебе, че това, макар че Ерик Тен Хаг не е извадил тази тема целенасочено, а по-скоро беше запитан конкретно по този случай, но може би го е и очаквал, защото самото изкарване на Джейдън Санчо от състава за толкова важен матч с Арсенал, само по себе си е ясно, че ще предизвика реакции и е много вероятно да му се зададе този въпрос. Така че Ерик Тен Хаг най-вероятно е очаквал този въпрос и съответно е вече решил да изкара този казус, свързан с Джейдън Санчо, на публично внимание, защото той направи всичко. Ти си абсолютно прав. Той го прати в Нидерландия на рехабилитация, така ще го наречем, която целеше да подобри неговото психическо състояние, същевременно и физическото му състояние. Тоест,
От страна Ерик Тен Хаг бяха взети всички мерки, макар че не той го привлече в Манчестър Юнайтед, но така или иначе това е голяма инвестиция за клуба и в този смисъл нямаше как лесно да се преглътне това, че Джейдън Санчо е в този отбор, в смисъла, че търсиха му трансфер през лятото. Беше обявено, че Манчестър Юнайтед ще изслушва оферти за Джейдън Санчо от рода на 40-45 милиона паунда. Знаем, че Тотнъм търсеха подобен футболист, взеха Бренан Джонсън, появиха се информации, че може би обмислят евентуално запитване за Джейдън Санчо, така иначе не се случи и той и Скот Мактомини останаха в състава, като сега трябва да уточним, че трансферният прозорец в Саудитска Арабия е отворен и не е изключено Джейдън Санчо да получи оферта от Саудитска Арабия, защото лично според мен Ерик Тен Хаг може би търсеше тази реакция или някаква реакция по-скоро, като ти си абсолютно прав, че реакцията можеше да е друг тип. Можеше да замълчи, можеше да реагира на терена, което Ерик Тен Хаг иска да реагира. Както Аарон Уан-Бисака, нали, това е футболист, който не беше харесан, който беше нападан, направи абсолютно всичко, само предварително в договор и е титуляр на Манчестър Юнайтед. Това е реакцията, това е нормалната реакция на футболист на Манчестър Юнайтед, който иска да се бори за титулярно място. На професионалист. На професионалист. Абсолютно съм съгласен с теб, че Аарон Уан-Бисака е един страхотен пример в този смисъл и той беше спряган още след така още в началото на миналия сезон, че Ерик Тен Хаг няма да разчита него, че фаворитизира Диого Далоче на Аарон Уан-Бисака, му се търси отбор, но Аарон Уан-Бисака си заслужи мястото на титуляр в Манчестър Юнайтед не през социалните мрежи, не през постове, не през публични изказвания, а през добрата игра и то във важни матчове и добрия се предполага тренировачен процес. Така че нещо такова може би е искал да провокира Ерик Тен Хаг и в Джейдън Санчо, но получи обратната реакция от клуба. Стана ясно, разбира се, няма официална информация, но стана ясно, че клуба застава изцяло зад Ерик Тен Хаг, тъй като те са недоволни от това, че Джейдън Санчо си е позволил да направи такова изказване, като се има, трябва да се знае, да се има предвид, че към футболистите има определени правила, така наречен етичен кодекс да го наречем. Не може да се пише всичко в социалните мрежи. Забранено е. Трябва да има една автоцензура от страна на играчите. Разбира се, имат и PR менеджери, които се занимават с това нещо. Но трябва да внимават какво постват и какво коментират в социалните мрежи, за да не нарушават, за да не създават допълнително проблеми на клубовете. Нещо, което Джейдън Санчо не направи, наля масло в огъня в тази ситуация. Знаем, че Хари Магуайър, след като провел личен разговор с Ерик Тен Хаг по отношение на капитанската лента, след това излезе с един пост, но той беше някакси по-премерен този пост на Хари Магуайър. Каза, че ще се бори за отбора, че ще подкрепи следващия капитан. Някакси неговите PR така, съветници по-добре отиграха тази ситуация от страна с махането на Хари Магуайър като капитан, докато Джейдън Санчо явно има много лоши съветници. Знаем, че тези млади футболисти те изкарват пари, които ние буквално ние цитираме колко зива, но не е трудно да си представим за каква сума става въпрос. Покрай тях има много така приятели в кавички, доброжелатели и хора, които ги разглеждат като ходещи банкноти тези футболисти. Те, разбира се, за да им спечелят доверието, им обясняват неща от рода на ти си най-великия, ти си по-добър от Антони, как така няма да си в състава с Арсенал, как така няма да си национал. В този смисъл интересно да се спомене, че Джейдън Санчо след пропусната до Дуспа през 2020 на финала на Европейското първенство, не смятам, че беше викан за, или ако е викан, е викан за някакви такива немаловажни мачове, не съм много сигурен дали го вика след това Саутгейт, но за разлика от Рашфорд, който също пропусна Дуспа на финала на Европейското, Рашфорд е в състава на Англия и показа, че с труд, с себераздаване, с професионализъм може да се бори и за Манчестър Юнайтед да покаже постоянство и за английския национален отбор. Да припомним, че Джейдън Санчо имаше проблеми и в Манчестър Сити, когато беше заедно рамо до рамо с Фил Фолдън, растяха като млади надежди. И затова Пеп го така с, макар че е много талантлив, страхотен талант, го освободи. Лиши се от неговите услуги
имаше проблеми с дисциплината и с работната етика, професионализма в Борусия Дортмунд, закъснения. Знаем, че Ерик Тен Хаг не търпи такива закъснения. Ти какво ще кажеш по тази тема? Ерик Тен Хаг губи, т.е. постави Рашфорд на резервната скамейка заради някакво една минута закъснение или нещо от сорта. Ти какво ще кажеш по този въпрос? Да, 45 секунди, 45 минути вън от терена. Още заето така е, всеки да си прави сметка колко ще закъснява, нали? Определено така трябва. Трябва да има ред и дисциплина в един отбор. Ние го бехме превърнали на шайка разбойница определено преди да дойде Ерик Тен Хаг. Това е нещо, което на мен страшно много ми харесва. И това са решенията, ние с тях говорихме и в УЕФА след Арсенал, че определено извън терена Ерик Тен Хаг е на много високо ниво, взима такива решения, които карат всички да се съобразяват с него, всички да изпълняват това, което той иска. Нали, вече проблемите са вече на самия терен, но сега говорим за съвсем друго. От тази гледна точка Санчо определено трябва да се стегне, що се отнася до даване под наем или продажба в Саудитска Арабия. Не мисля, защото просто няма кой да вземем. Както ти спомена в началото, има проблеми с Антони. Сега Санчо, Гринвуд е вече в Хетафе. Ние реално нямаме 10 фулгови футболист. Остават там едни млади момчета, Амати и Пелистри, които нали, говорихме колко разчита Ерик Тен Хаг на млади футболисти. Все пак имаме много мачове. Тези мачове наистина се печелят с млади футболисти. Те се печелят с доказани и с опитни футболисти. Но широчината и свежестта в отбор определено може да се дава на моите футболисти, така че аз съм сигурен, че тази година ще е поне до зимата, Джейдън Санчо ще е в Манчестър Юнайтед, защото не се знае ситуацията с Антони каква ще е, не се знае кои ще са футболистите, ние продадахме страшно много, 11 може би повече сега ще станат, така че няма кой да играе, а играме на 4 турнира, знаете, всички знаят, че Ерик Тен Хаг не обича да приоритизира определен турнир. Аз съм абсолютно сигурен, че ние ще играем на всичката фронтове мах, пък каквото стане. Нали, определено сезона не започва добре. Сигурен съм, че ще се оправи. Сигурен съм, че и то някъде Джейдън Санчо ще вземе то някъде бележка за своето отношение. Може би в скоро време ще има извинително, пояснително писмо и така нататък. Защото все пак това са нови футболисти, колкото и пари да взимат, колко и милионери да са, те искат да играят, те обичат футбола. И когато ти го решиш да играе в футбол, сега взимаш част от него, част от сърцето. Така че тук нататък си мисля, че Джейдън Санчо ще направи абсолютно всичко, за да заличи това недоразумение, лично според мен, от тези, както ти спомена, доброжелатели, които по някой път дигат прекалено много самочувството на самите звезди и те правят, казват неща, които не са за пред хората и които са неприемливи, особено за отбор като Манчестър Юнайтед. Абсолютно съм съгласен. Това са едни млади момчета и Гринвуд, и Антони, и Джейдън Санчо, които тази известност, тази стотици милиони, които взимат, ги главозамайват до голяма степен. Още повече негативно влияние имат обкръжението, което може би те не съвсем добре си подбират. Обикновено са хора от семейството, разни братовчеди. В момента, в който подпишеш мултимилионния договор с голям клуб, се появяват всякакви трети, четвърти братовчеди, роднини и така нататък, особено когато се касае за бразилци и за такива колективистични народи. И в този смисъл да минем на другата тема, ако искаш. Аз само за Санчо ще довърша, че ние няма в момента сме притиснати до стената и може би клубът трябва да търси вариант за помирение, защото Саудитска Арабия, да, възможно е на теория, но не се знае дали пък те ще имат интерес към него на този етап. Но Джейдън Санчо ще ни е необходим с футболните си качества, дано да намерят начин за помирение. Имаше информация, че ще се виждат лице в лице с Ерик Тен Хаг, но все пак шансовете вече пред него ще бъдат буквално все по-малко и малко, ако не покаже играта, която показваше и за Борусия Дортмунд. Той в самия си статус пост беше написал, че иска да играе с усмивка на лице. Да, така трябва да е с настроение, трябва да играе лице, но настроение трябва да играе, но и трябва и да бъде и ефективен, да допринася за отбора. Така беше написал, че ще дава всичко за отбора. Дано да се случи. Да, както се казва, всеко зло може да е за добро. Надявам се най-накрая това да мотивира и да събуди, да. Джейдън Санчо, нали? Защото ако това не го събуди, от тук нататък пъти към големия футбол е затворен и той тръгва по една права надолу, която не знам къде ще е.
Така е, другия ни футболист, който също е младо момче, той пак проблеми има от друго естество и при него се сети една стара любов, че така я е упражнявал домашно насилие. Над нея няма да задълбаваме, но все пак, ако можем по темата за моите момчета, какво става с този клуб и защо нали, някакси изпадат в постоянни проблеми. Не е само, знаем и за Рейвън Морисън, че имаше проблеми с страхотен талант на национална Англия в младежките гарнитури и той в лоша среда, в лошо обкръжение, той неговата кариера беше, талантът му беше пропиляна, кариерата със сипара. Сега Гринвуд беше тръгнал в тая посока. Добре, че жена му се оказа така на негова страната, благодарение на свалени показания паднаха обвиненията срещу него и Гринвуд като че ли към момента ще запази кариерата си, шансовете си да бъде на световно ниво. Антони обаче няма този късмет, в смисъл, че това му е стара така любов, не са в добри отношения, няма дете като Гринвуд. Какво мислиш, че ще се случи там, къде отиват нещата според тебе, макар че е рано да се каже все още, защото ще има процес съдебен, тук няма кой да свали обвиненията, имам предвид също него, така че най-вероятно ще има съдебен процес. Ами и той, Мейсън Гринвуд, също според мен до някъде става жертва на тази нова мода, която е тази женска еманципация и лично според мен е борба за мощие. Определено, може би, познавайки, гледайки темперамента на Антони, може да има някакви неща, но чак такива неща и толкова скандални, които бях изнесени на мисла. Просто рязал и пръстите, да, бил, мятал чаши, разхождал се като в филм на ужасите с счупени чаши, е такива истории, да, които да, дали да са истина или са в фантазията на тази жена, ние не може да знаем. Да, тук нали, това, което бъде подозрение, че абсолютно всеки разказ е различен и различни неща разказва. Не знам, наистина, ако наистина тези неща ги направи Антони, определено той не заслужава да да играе за Манчестър Юнайтед, заслужава да влезе в затвора. Те са чудовищни неща. Ако обаче опит на поредната златотърсачка да се добере до някакво споразумение. Да, или споразумение. Това е жалко. Финансово, разбира се. Да, това е жалко, защото това нарушава кариерата. Ние иначе знаем, че Антони е тръгнал от нулата. Той бил в Ада, ако мога така да кажа, в много беден квартал. Той бил заобиколен от наркопасиори, от всички. Той, ако над него натежава тази част, той има възможност да тръгне по съвсем различен път. Въпросът, че той избира по футбола, той избира нещо, което прави, хората щастливи. И лично според мен говори за това, че по-скоро бих му вярвал на него. Със сигурност имало някакви пререкания. Той самия си го признава, че било доста емоционално, доста скандали. Бразилска връзка. Бразилска връзка, да, но всичко приключва до там. Мисля, че вече сега властите ще свършат работата, каквито доказателства се съберат и каквото излезе становището. Ние при всички положения ще се съобразиме с него. Та разликата вече общественото мнение. Как? Защото един път като ти лепна такова петно, после той се остава за цел живот, който доказва и че нали, ти не си това и че не си направил това или това. Точно така. Хубавото при Антони е, че поне няма такива доказателства в социалните мрежи с записан негов глас. Той има хвърлени в пространството някакви доказателства, ще ги наречем проектодоказателства, но няма никъде записано видео как той я гони, нагробява и така нататък или как я заплашва. Поне аз не знам, макар че доста информация излезе. Не се надяваме, че ще се приключи с някакво извънсъдебно споразумение. Знаем, в футбол имало и такива случаи. И да си уредят отношенията, без да се стига до съдилища, присъди и така нататък. И просто да се размине този скандал, защото и Антони все пак е младо момче, има потенциал. Не смятам, че е лошо момче или че е някакъв така психичен престъпник, възвроден, така че аз все пак мисля, че е доста емоционален, но на мен лично ми се вижда добро момче и да се концентрира върху футболната си игра, защото и там има много-много какво да се желая. Това е, аз мисля, че ги го обобщихме.
Ами да, аз се надявам вече тези неща и тези скандали да останат на заден план, започнат да се концентрират повече върху нещата на терена, върху тренировките и върху играта, защото тя определено не върви. Започва мачът от Шампионската лига, всички купи и няма много време. Трябва да се възвръщат загубени амбиции и да се търсят победи. След изпуснатите толкова точки, вече почти със всеки един мач. Така, за тази цел на 4 фронта мачовете ще следват все повече един след друг. Ни трябват и Джейдън Санчо, и Антони, обаче в най-добрата им възможна форма. Това е от нас за днес. Напишете в коментарите вашите мнения. Малко темите покри Ман Юнайтед не са чак толкова футболни, колкото трябва да са, но да се надяваме, че с натрупването на мачове все по-често ще си говорим за футболните така, изпълнения на нашите играчи и за треньорските решения, успешни треньорски решения на Ерик Тен Хаг. Много му е трудна работа на Ерик Тен Хаг, но това са реалностите в Манчестър Юнайтед. Всички прожектори са насочени към този клуб. Благодаря на всички. Това беше от нас за днес. Гори, гори, Ман Юнайтед и до скоро. Чао, чао.